Te pare da. Sen kimin var? Ah, bir o var.
Пишмани пелю, пишмани челю.
Ти остави ме. Кой се пе, че те желай като аз. Кой се пе, че те целува като аз. Кой се пе, че те обича като аз. Кой добре ще даде от този свят. Sen beni unuttun, çoktan belki de.
varsın eski günlerde. Her yerde sen varsın unutamadım. Her yerde sen varsın unutamadım. Bitermiş derler, benim gibi düğüm anlayamadım. Her sevgi zamanı para bizde, şehret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Всичките да се седнат по местата, защото се раздава вечерята. Малко семейство ще минават за на здраве. Мис България! Марике! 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 На здраве! Thank you.
ние бъдем в лицата. Мама, ты сам, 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 ты сам
Ben yoruldum.
Gelme üstüme, diş çektim dünyama. Albert yüzüme, o yüzden ömrümde giden gidene. Boysuz başım eğdirme beni. O yüzden ömrümde giden gidene. Şu yalnız başım eğdirme beni. Mi je to nama specijalno i za nego to semestvo i za svički gosti. Yes!
и за фирма Амстрой, за най-добрите майстори! Thank you.
Идам на тъженика един хубав ланец от 13 грама. Значи младеженика повече обичаш, така ли? А, така, браво. Дядото на булката подарява един хубав пръстен от 3 грама. И бърка нещо, чантата да изкарва майчи за оркестър или пари ли ще дава. И 200 лева парична сума. Живи и здрави! Айде, Кирилна ми принцеса! От 80 лева живи и здрави. Иди хубав кичек. Хайде зърна жир. Сума от 150 лева. Живи и здрави! Друга леля подарява един спален куплет и 30 лева парична сума. Илига, един хубав кичек за малата булка и за младоженника, за малото семейство.
Ала тлама е. Един пръстен. А, два пръстена. По 3 грама. И парична сума 50 лева от лелята. Вижте. Няма значение. Айде, зърначе.